Здравей! Това е под капака мястото, където обяснявам как работят части от колите по най-простия възможен начин. Днес темата е автоматичната скоростна кутия. Част 1. Какво представлява автоматика? При автоматичната кутия няма нужда да сменяш предавки сам. Просто натискаш газ и колата сама си върши работата. Сменя предавките според скоростта и натоварването. Това става основно с два елемента – хидротрансформатор и планетарни предавки. Хидротрансформатора вместо съединител автоматиците използват хидротрансформатор. Това е устройство, което предава варюещия момент от двигателя към скоростната кутия чрез трансмисионна течност. Състои се от помпа, свързана с двигателя, и турбина, която е свързана с скоростната кутия. Когато двигателят заработи, помпата завърта течността, която задвижва турбината и колата тръгва плавно, без удари и без нужда от ръчно превключване. След като движението стигне до скоростната кутия, идва ред на следващия механизъм – планетарните предавки. Те са група от зъбни колела, които се въртят около обща ос. Чрез различни комбинации от въртене и блокиране, те осигуряват различни предавателни отношения, т.е. сменят се предавките. Цялото това се управлява от хидравлична система или електронен блок, в зависимост от колата. Именно тази автоматизация прави автоматичните кутии удобни, особено в града. Без съединител, без мислене за смяна, само натискаш газ и караш. Разбира се, има и недостатъци по-сложна конструкция, по-висока цена за ремонт. Но за много шофьори удобството е по-важно. Автоматичната кутия е инженерно бижу, работи тихо, но непрекъснато мисли вместо теб, създавайки комфорт и удобство. Следващия път ще разгледаме ръчната кутия и ще сравним двете системи. Не забравяйте да се абонирате, споделяте мнението си, коментарите и доскоро под капака.